Най-добре, майстор. За Методий Маринов. Най-добре, майстор. Гледайте какво на маска прави. Красота. Който иска да се свържи с нас, нека да пише налично. Качил съм там едни снимки да видите. Цъкнете в Методий Маринов, влезте му в Фейсбука и се свържите с нас. И ние ще приемем вашата покана. Най-добрия майстор. Най-добрия. Сега продължаваме още малко остава и финиш. Да кучи малко лампата, да видим как ще блести. Красота.